Православното братство Света Богородица в Търговище е създадено на 7 април 1927 година. В началото в него членуват 140 души. Няколко месеца по-късно членовете му нарастват до 165. Предимно жени, православни християни, занимавали се с дарителска и просветителска дейност. Мотото, под което протича дейността на Християнското православно братство в Търговище дълги години е, че ако има православие, има и България. И който е враг на православието, той е враг и на България. Още през първата година на съществуването си братството успява да стартира издаването на вестник Православна дума, двуседмичен лист за религиозна черковна обществена просвета. Той излиза цели 15 години, до 1943. По линия на просвещаване на българския народ в неговата вяра, в философията на неговата вяра, и в Търговище се провежда активна християнска просвета. Лекциите и сказките в храма се водят от свещеник Яков, от мирски лица, понякога гостуват и проповедници от Шумен, Варна и София. Особено тържествени и посетени са сказките, които прави Стоян Петков, а после Велички Андрей, когато става викарен епископ на високопреосвещени Варненски и Преславски митрополит Симеон. Православното братство в Търговище често набира средства за подпомагане на бедни, болни и страдащи наши съграждани. Най-напред по време на големите християнски празници Рождество Христово и Възкресение Христово, а през 40-те години вече нашият град, в който има към 2000 християнски къщи, е в състояние да поддържа църковни кухни, където се хранят бедни ученици и бедни търговишки граждани. За нуждите на своята просветителска дейност, братството създава и библиотека. Нейният фонд се набира от дарения. Интересно отношението към книгите, което братството се стремяло да възпитава в читателите. То е отбелязано в самите четива, като обращение към любителите на словото. Читателю, преди да почнеш да четеш книгата, бъди добър да я обвий с вестник или друга някоя книга. Не я оставяй на слънце. Винаги я прибирай, кога не четеш. Много не я задържай. Пази я изобщо чисто, за да не рушиш общественото благо. Чиста я вземаш, чиста трябва да я предадеш. От библиотекаря. Новите технологии също не остават чужди на братството. За просветителската си дейност то закупува прожекционен апарат. Интересът на хората към изнасените беседи нараства. Така градът се разделя на две. В неделя лекциите посещават гражданите, които живеят от лявата страна на реката. В понеделник – от дясната.